Това, което виждаме като един огромен изкоп. Това място. Един ден един тракийски цар, искайки да накаже дъщеря си за това, че била сгрешила, той я връзва тук на една колона и принцесата изчезва мистериозно сутринта. Стражите, които са я пазили, са били заспали, принцесата липсвала и така и не е била открита никога. Това е една легенда и тракийският владетел наредил тук да се направи едно светилище и една особена колона, на която е била вързана принцесата, сякаш още носи нейното изображение, защото тя била принцеса воин. Това е легендата. Дали е така, дали не е така, това не знам. Пресъздавам ви. Смятате ли тези колони, че са естествени или че те са създадени така? Или са правени чрез хората обработване? Ето за тази колона говорим. Вижда се като лице на древен воин с тракийски шлем на главата. Евангелието го нямаше в момента, но съм обнадежден. Човека пак го видях, управителя, и каза, че няма никакъв проблем, нещата ще се случат. И Евангелието към 11 часа да заповядам да го видя. Много се зарадвах, че прогнозите са ми грешни и че направо вече ме е страх. Защо? Аз съм малко не вярвам по принцип много на хората, защото човек вижда повече лошотията. Я да видим топ оператора. Разбира ли ги работи? Има ли за мене, майчуре? Поне носиш, че? Ще видим. Едно специално масло, червено. Така че спънка се, какво е? Ти готово ли да го? Мариновано направено. Да. От тук, теля? Добре. Имаш добре, значи грижи се за баща си, да не отслабне. А кой ще ма дърпа по бъерите? Ще се справиш. Добре. После ще седнем и ще видим дали ще може да хапнем на този въздух. Абе, те с какво сканират наистина? Пантерата ли търсят? Пумата ли или? Плёк. Пасажите ли бурят? Интересни хора. Обаче тук цялата работа е много интересна. Много строителен камък тук. Има строителен камък отсреща за цял дворец. Как е следвал този камък тук? Един такъв вид плюка
е равносилен на един, който режеш съглошлайв там, където живееш постоянно. Да дубиш на язовир да слушаш така да ти плюкат. Ще стане работа. Ще стане. Бавно и условно. Как се променя брега. Тук нямаше едно дърво. Сега цялото върби и те са били и те под водата. Значи на моя ръст е било под водата. Тук на това място. Уникално. А нататък има рибари, да не ги притесняваме.
Здравейте, приятели! Днес съм в село Стеврек. Исках да видя средновековното гробище, което беше тук. Дед го бяха затрупали със сметище. Какво е станало? Но това, което виждам, въобще не ме зарадва. Казаха, че било почистено. Това, което е почистено, видях, че не знам кое е почистено, ами са допремахнати гробовете, по които се личеше, че е имало гробище. Тоест е доунищожено според мене. Ето вижте. Тук се вижда в горичката, че имаме още някой друг гроб. Ето това тук е гроб. Това тук е гроб, ето ги страни камъните. Паметника липсва, взимате. Имаше паметник, може да го видите в старите, по-стария клип, който бях качил. Според закона за вероизповеданията, за разрушаване на гроб или гробищен парк се предвижда лишаване от свобода от 1 до 3 години. Та се пита в задачата, какво биха си казали хората, които са вече в затвора или са лежали за подобни присъди? Закона само за тях ли е? Закона само за някой ли е или е за всички? Както виждаме едно и също нещо навсякъде. Ето другите гробове. Тук. Ето другите гробове. Ето тук друг гроб. Виждате? Обаче съборени са, махнати са високите пирамидки, които бяха. Защо се премахват пирамидките? За да изчезне напълно гробището, да бъде затрупано. Ето го, това са останки. Какво искам да ви кажа? При последния мой клип и тук, ето и гробовете, и тук имаше пирамидки, които се виждаха още. Пирамидката липсва. Ето. Гроба е унищожен. Унищожили са го, а казаха, че са почистили. Да виждате нещо почистено? Не, нали? В TikTok бях качил филм, който направи над 100 000 гледания. Хората бяха много възмутени. И един от това село, няма коментираме, писа: о, то там са взимати мерки, всичко е почистено. Да виждате нещо почистено? Виждате ли нещо почистено? Това е главният път за Черна вода. Село Черна вода. На метри от последните къщи на Стеврек. Тук след това завой започват първите къщи на Стеврек. Така. Посока крепостта. Ето, сега ще ви покажа, че сметището стои върху гробището и не се взимат никакви мерки. Ще минавам периодично. Има организация, която вече се интересува от това. Ето и гробовете. Ето паметника. Виждате паметника къде е? И най-интересно, последния паметник е тук. Аз ви показах, ще видите. До ето е паметник, че е тук имаше паметник, един висок, пирамидка, който е съборен. Ето вижте, изринато е. Сега, стария филм, че е тук до него храсти имаше. И това нещо е тук, имаше гроб, пирамидка, който си стоеше, гроба непокътнан. Виждате ли, че има вдлъбнатина? Ето го нивото. Имаме вдлъбнатина. Защо имаме вдлъбнатина? Защото гроба е ограбен. Защото това са стари средновековни гробища. Ако не вярвате, че сметището ето е върху гробовете, ето и камъните. Ето и камъните. Всичко е отгоре. Половината гробище е под сметището. Време е институциите да вземат мерки, сметището да се очисти,
да се издират къде са съборените пирамидки и надгробни паметници, да се обозначи гробището, че е християнско. Защото има вече много хора, които се интересуват от това гробище и искаха да идват даже да го чистят, но искаме да дадем шанс на общината да се свърши законно работата, защото, както казахме, от другата страна закона за разрушаване на гробището предвижда строги мерки. Такъв пример ли ще дадете на хората? Тук е било. Чакай малко. Здравейте, приятели! Днес се намираме пак в Велико Търново. Ще погледнем някои неща, дали са си там още. Ето вижте къде съм. Това е бил преди време един от главните пътища към едни дворци, които са били тук горе. Скоро ги бях показал в един мой филм. И сега ще проверим лъва дали си още там. Е там долу, като идвах е там долу, уния канари, видях, че има пещера. Може би трябва да тръгна от тук надолу, покрай склона, някъде към оня завой долу. Беше. Много навек на някой кърлеж, търновски. А какви са търновските, не се знае. Не мога да разбера тези от нас е Велико Търново. Тук това място, което изглежда на кариера, всъщност това са били за подготвени места, където е имало големи сгради. Аз предполагам, че са на дворци, един до един. И тук горе имаме още една двойна сграда.
Там видяхме очертанията на църква. Защо няма следи от основи? Защото всичко е издълбано и е взимато заедно с мазите. Защо такива места не си личат, че тук е имало големи сгради? Напротив, много добре си личат, има пътища към тях, има си всичко. Просто когато мястото е било направено за български владетел, когато е било много важно, то се прави от хубав равен камък. Нарежда се още от основите, хубави големи плочи, строи се и се издига нагоре. Когато след време се събара, се взима абсолютно всичко, само остава такива дребни чакъли и направо е изринато. Тук нищо не е останало. А имало сгради, може да са били манастири, но според мен са били дворцови сгради, защото под мен е именно това кръстовище, където е бил централният вход на старата столица. Българските владетели не са крили долу в Царевец, а са били тук в покрайнините на високото, на отделно, както живеете сега благородниците. Там, където виждате долу църкви, мърквите са за по-обикновените хора. Заради това там и градежа е всякакъв. Тук сега ще ви покажа къде е била и другата. Ще тръгнем нагоре, нещо да се види. Долу имаше хубава пещера, не знам дали ще я намеря. Тук е била другата сграда и е там е била голяма църква, а може пак да е някаква обществена сграда. Е тук. Издълбава се такова място, издълбава се, прави се постройка, защото ляга на скала и това е. Сега ще продължим натам. Да видим тук. Тук виждам стари пътища. Тук има сега път. Тук. Интересно място. Това е корито на река. Корито на река. Тук виждам една важна следа. Виждате търновския знак. Какво скараха ли са там? Търновския знак за някои неща. По този начин са рязали и камъните. Но този знак след това издълбаване се вижда, че това е много специален знак. В единия случай сочи нагоре, а в другия случай надолу. Надолу може да сочи там към уния скали или към ония манастир, дете над нас. Значи това е някакъв... Това е нишан от карта. Това искам да ви кажа. Това не е... Нишан от карта ето. Йо-хо-хо!
Остава. Вода ли извирало? Как нещо? Така. Значи ще гледаме в тази посока. Нагоре. Така дърва са извозвали. Купали са път. Ще го видим. Ще мога да мина по него. Да не е кално. Да огледаме лека търновските байри. Ох, то с червената земя. Ужас. Филма е стар, това, което виждате в момента, всичкото е изгорено във Велико Търново на Гарга Байр. Изгориха го. Така. Има някакви пояси там. Ще ги огледам като пристигнем. Голямо купане. Правени са нови пътища, за да се извозват дърва. Качих се малко по-нагоре. Тук се виждат някакви подравнявания. Там имаме някакви основи от градеж. И там имаме или малка могилка, или малко къща, която е срутена и просто така става леко като малка могила. Да отидем до нея да видим. Какво има? Не случайно съм тук. Търся нещо. Той може и да е мина, може и да е кула. Сега ще видим. Как ги забелязвам работите. Кой има тук? Пещера ли? Ай стига. Да. Както виждате, усетих мястото. Сега ще го огледаме. Личи се, че някой тук е правил мегалитен градеж. Имало е голяма колона. Виждате се колоната. Била е висока, като трекер. Тук е, ето виж, квадратно остър връх. Ето го острия връх, като на пирамида. Виждате го? Като на пирамида.
той е сочил, че тук има вход на подземие. Някой просто го е напълнил тук с камъни, за да се загуби. А някой просто после се е опитал да влезе, но не е успял да влезе. Да. Пещерата, цепката е отвесна. Ето я. Така тръгва. Това под мен е пещера, напълнена с пръс. Не знам от кого е напълнена. Може и да е от българите. Тук е отворено скоро. Скоро някой се е опитал да отвори. Има подземия тук. Възможно да е мястото да е гробница, тунел към гробница. Може да е всичко от български владетели, близки, феодални господа, които са били от заможното общество на търновския елит. Този баер тук, Гарга баер, той е бил погребален тук, църквата, която ви показах, дето още не я знаят. Там са поздавали последно причастие на починалите големци от Търново. Сега ще гледаме околните места. Тук става ясно, но нали не мога да правя разкопки. Това е едно от местата, ще го запишем за бъдещи разкопки, където възможно да излезе нещо. Тук също. Значи това са ямки за погребения. Ето, затрупани места за погребения. Ето ги. Колко явно всичко. Те са много аз знам, че той то с целия бъре гробници, ама направо къде тук направо до пътя са. Колко много има на нататък, где са централната част. Да си сваля якито, че се сварих нещо. Охо. Тук има сграда на площада. Опа. Този камък показва пари в особено голямо. Такова и сочи точно в тази посока, където двата нишана, долния нишан и то тук се събират някъде там. Виждате как е добиван камъка. Чрез разпробиване с бургии и е чупен. Това е много стар способ. А кажете ми сега, с какви бургии траките, римляните и българите са пробивали тук? А кажете ми с какви бургии. Сега ако седна го пробивам, ще сменя не знам колко бургии.
изкосяване тук. Говорим със сигурност за подземие под мене тук. 100%. Обаче чуми се нещо като блъскане на врати. Някой кола ли има близо до мене тук? Интересни работи около Търново. Така, продължаваме нагоре. Вече намерихме няколко гробници. Тук виждаме някакъв канал. Е копан, може да е за кабел. Може и да е пропаднал тунел. Интересно идва тук. Този тунел идва тук. Значи не е кабел. Тук влиза отдолу под плочата. Пак усетих работите, пак им усетих далаверите. Значи тук със сигурност отдолу. Тази площадка в миналото е била, защото тук е имало важно подземие. Това, което виждаме като пропадане, най-вероятно е тунел, който е водил до тази пещера, която води тук нагоре. Защото това е древно корито на река. Заради това отдолу имаме пещерна система, пак канал вода. Водата е бликала от върха. Но тук в средновековието, според мен е имало тунел с дървени гради отгоре. Било е изкопан. В момента вече е изгнило и е пропаднало. И е полузаринат. А може и още да е. Тук е отдолу. Се влиза. Разбира се, тунела може и да е по-съвременен. Някое проучване. Но едва ли. Това, ако тръгна от тук нататък, по този канал ще стигна до някоя сграда, от което това бая дълго е до там, нататък. Тук са идвали, влизали са в пещерата и от пещерата са заминавали, може би надолу в града. Там са се изсували от някой сграда. Всичко си личи, стига да можеш да го разчетеш правилно. Опа, тук пак имаме нещо, сграда. Тук е сграда до сграда, приятели. Ямките си личат. Това тук е път между сгради. Тук имаме сграда, ето и високото. Това е сграда. Търново имат много места, които не са ги изследвали. И аз съм на метри от главния път. Ето вижте къде съм. Ето там долу спрях до манастира колата. Ето това е сграда тук. Ето това. Тази бабанка, това хълмче, това е сграда. Това е пътя между сградите. Ето го. Тук също. Сградата е била на дължина. Горния край, тук долния край. Под равнината част. Ето е тук. Ето, вкопаното. Сграда. Ево докъде е била сградата. От тези кращчета, вижте единия край, до долния кращчета, някъде около 30 метра сграда. Там пък има руини. Въобще какво е изследвано? Тук нищо не е изследвано. Там беше от църквата, дето ви казах. Там
трябваше да взема багетите от колата. Ама ще вземем да покажем нещо, дето не трябва. Тая горичка какво крий? Тук, значи, аз да ви кажа, имаме от тракийско време много храмове наредени. В римско време също. Тук са се ровили и римляните. В по-късни времена вече са започнали и българите. Изключително интересна местност. Заслужава се тук да се прегледа, да се направите на разкопки. Тук виждате как камъните са разчистени, защото тук е изживяно. Докато примерно на големия връх там при Горна Оряховица скалата, там камъните направо са си стоят и не е толкова обитавано колкото тук. Защото тия камъни там то не може да ходиш. Навсякъде е интересно, просто не знам къде да ходя. Тук без вода ще съм, защото не се знае кой на къде ще ме заведе. Така. Айде ще погледнем от другата страна. Да мога поне да фаним някой гледка на Търново. Тук има път нататък. Съм сигурен, ще издават интересни работи. Пак имаме канал. Ето тук. Просто в самата дупка са. Да не вида са били камъни тук, зидове. Просто са извадили зидове, камъните и си останал канал. Може и това да е варианта. Откраднати зидове. Защото виж пак в сградата. Ето е сградата. Само това ще. Може и канал бе. Всяко да. Опа. Това е знак. Това е сериозно. Без багети може да се разбере тук има ли злато. Има начини. Сега да ги пробвам. В тази посока има злато. Така. Пак в тази посока връщам. Охо. Тук има обаче далеч, някъде в ниското.